Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Росен Петров, а вие сте с операция История, предаването, в което всяка неделя, точно от 16.30 часа, търсим истините за българската и световната история. Опитваме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес и най-важното, какви можем да бъдем утре. Днес ще ви разкажем историята на една велика българка. Единствената жена участвала като редови боец в трите ни войни за национално обединение. Донка Ушлинова. Тя е единствената българка пълен кавалер на Георгиевския кръст за храброст. Така е. На времето някои жени са ставали известни с това, че имат 4 ордена за храброст, а не с това, че са посетили за пореден път Дубай и са снимали някои свои части. Както и да е, няма нищо лошо някои части да се показват. Както се казва сега, националната ни пропаганда и приоритети са други. И нашата отдавнашна мечта за три морета вече не е такава. Нашата национална мечта сега е силикон, поне 400-500 кубика. И внимание, слушайте внимателно, както се казва във великия сериал Ау-ау, няма да повтарям. Днес, на 20 януари, денят на инаугурацията на американските президенти, в нашото студио, в качество на наш гост, ще стъпи в длъжност самия Стойчо Керев, един човек, който ни кара да се замислиме и да се информираме. С него ще говорим за тайните на американските президенти, убийство на Кенеди, прокобата, която сякаш тегне от неговия род, за скритите господари на света, за българската конспирация около Царичина и въобще за това в каква реалност живеем. Истинска или измамна? Не пропускайте този разговор, както се шегува един мой познат. След него вече нищо няма да бъде същото. Всичко това и още много факти в предаването Операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи. Уважаеми зрители, преди 100 години най-известната българка в кръга на шегата не е била плеймейтка и дори не е пела фолк. Преди 100 години най-известната българка е била жена, която като доброволец на фронта се бие с противниците ни редом с мъжете. Тя не е служила в щаба, не е писала някакви документи, а е стояла там, в кълта на окопа, на първа линия. На линията между живота и смъртта. И нещо повече. Дори е била началник на мъжа си, който също е бил войник. Коя е тази българка? Тя се казва Донка Ставрева Ушлинова. Родена е в българското село Смилево. В това образование, което от десетина дни се казва Северна Македония. Омъжва се рано, тогава това е било обичайно, едва на 15 години, за Ставри Христов. Ставри мъжа и заминава на горбет, да изкарва пари. И младата булка, Донка, почва да бъде задирена, така да се каже, явно доста грубо, от един местен турски богаташ на име Джелеп Реджо Бей. Голям, богат чифликчия. Той искал Донка да стане част от харема му. Явно по това време представите за достоинство са били други. Явно беят нещо е прекалил, защото малката Донка заедно се търва си с хубавото име Сребра, просто го ликвидират. Като казвам ликвидират, става дума за могъщ, местен сайбия, с охрана, с влияние. За да го убият, да го ликвидират, е трябвало голямо хладнокръвие, смелост и бих казал известно безразсъдство. А тогава Донка е само на
17 години. След убийството на Дея, тя става четник в четата на прочутия Ресински войвода от ВМРО, Славейко Арсов. Така само на 17 години Донка става четник и революционер. Избухва Илинденско-Преображенското въстание. И Донка Ушлинова участва в над 20 сражения с поробителите. След въстанието бяга в България и се установява във Варна. Там заживява заедно с съпруга си Ставри. И тук почва интересното. Започва Балканската война. И тук, както казах, се случва нещо странно под днешните стандарти. Донка се записва доброволец, пехотинец в 8-ма костурска дружина от Македоно-Одринското опълчение. Воюва, гние в калта, атакува и дори убива наред с мъжете войници. Участва в много боеве, отличава се при пленяването на Явер Паша, кървавите битки при Шайкьор и Галиполи. За своята храброст е наградена с 2 ордена за храброст, 2 Георгиевски кръста и става ефрейтор с по-висок чин от мъжа си. Започва Първата световна война. И Донка отново е доброволец. Този път във втори македонски полк от 11-та пехотна македонска дивизия, която тогава е редовна част от българската армия. И Донка отново се сражава в най-яростните битки. Яребична, Дойран, Круша планина. Тогава е наградена с 3-ти орден за храброст. А малко след това с 4-ти кръст. И то от първа степен. Той е връчен лично от главнокомандващия нашата армия, генерал Никола Жеков. Така Донка става единствената жена, пълен кавалер на ордена за храброст. 4 ордена. Всичките му степени. От 4-та до 1-та. И за нея почва да пишат вестниците. С нейния образ се издават пощенски картички. Тя получава чин подофицер и става нещо като символ на българската готовност за саможертва. Става пример. Става модел за подражание. Стимул за българските мъже да продължават да се сражават въпреки несгодите. Войната свършва. Донка си остава подофицер. Тя се прибира във Варна, заедно с мъжа си Ставри. Ражда им се син, Александър, освен за сина си. До края на живота си основната и грижа е за децата си раци на загиналите през войните. Донка Ушлинова, наричана още Донка войвода, умира на 27 юни 1937 година, едва на 52 години. За нея един британски офицер казва дословно следното. Докато българското племе ражда жени като вас, готови да се жертват за отечеството си, знайте, че то рано или късно от Дунава до Егея и от Черно море до Адриатика ще бъде ваше. Британски офицер не е сбъркал. България днес е малка, защото просто ние се оказахме малки. Далеч по-малки от онова поколение българи, което изгоря в пещите на войната. Днес моделите за подражание са други, затова и националните ни цели и територията ни е друга. Дребна, както и да е, ще завърша с едни думи на Донка Ушлинова. Тя държи реч пред отстъпващите от фронта наши войски след краха ни в Първата
световна война. Тази реч е много интересна. Може би днес ще звучи малко странно със своя патриотизъм. Тя казва следното. Храбри, но опечелени български войници. Достойни Крумови и Самуилови потомци. Сега, когато си отиваме по случай на безславната демобилизация, предизвикана от злощастни събития, станали не по наша вина, аз в името Божие апелирам към вас. Драги мои верни другари, не се отчаивайте, бъдете все тъй родолюбиви и самоотвержени защитници на нашето многострадално, но с велико бъдеще отечество. Милейте за България, обичайте и мислете за целокупния български народ. Почитайте царя. Бойте се Богу и бъдете уверени, че рано или късно Бог ще излее своята благодат и щедрост над нас. Пак ще потече вода, където е текла. Вързаният лъв ще се развърже и ще зареве още по-страшно, отколкото при Одрин, Тутъркан и Дойран. Българските знамена пак ще се развяват навсякъде, където се е чувала българска реч и е топтяло българско сърце. Такива неща е говорила тази Донка в онази България, която отдавна загубихме. Уважаеми зрители, при мен е един човек, чието думи винаги ни карат да се замислим и да се информираме повече. За мен винаги е удоволствие да разговарям с него. Още повече, че днес ще говорим по широк кръг от теми. Тайните на американските президенти. Има ли прокоба на труда Кенеди? Има ли светът свои тайни господари? Има ли скрита, закрита власт? Що за конспирация е дупката ни с царичина? Спира ли някой умишлено развитието на науката, техниката и здравеопазването? И един много важен въпрос. Моят гост направи филм, който се казва «Измамна реалност». Неговата премиера е скоро, на 5 април в НДК. Ще го попитам със сигурност в каква реалност живеем. Измамна или истинска? Едно уточнение. Ние просто даваме, как се казва, нашите гледни точки. Не претендирам, че аз или моят гост ме прави. И така при мен е господин Стойчо Керев. Добре дошъл, господин Керев. Здравей. Предлагам да си говорим на ти, защото приехме тази форма на общуване между нас в телевизионния ефир. Съгласен си, нали? Съгласен съм. Добре. Много хубаво уточнение направи, защото това, между другото, изгражда поведението на съвременната журналистика. Добре е тя да бъде обективна и да дава възможност зрителя, читателя сам да вниква в онова, което вижда, за да може той да изгради собствената си гледна точка. И когато ти каза, че не претендираме да сме прави, е добре да е ясно, защото нито аз, нито ти сме конспиролози номер едно на света. Господин Керев, или... както вие често се шегувате с господин Нетков, аз имам съвсем скрито мисъл. Сега ще говорим за американските президенти. Искам просто някой ден, когато отидеме до това място на Козяк, да ни дадат визи. Разбира. Тази закачка, която тръгна с Нетков в нашите предавания, продължава и до днес. Ако съм честен, просто не ми се е налагало, но мисля, че трябва да опитам скоро дали ще ми дадат виза за САЩ. И така, на 20 януари, от времето на Рузвелт, новите американски президенти стъпват в длъжност, в инаугурация, както се казва. Няма теория на конспирацията, в която американските президенти да не играят някаква важна роля. Общо взето в главата на българина, за щастие или нещастие, ако нещо стане, зад него стои или мрачната Америка, или мрачната Русия. Русия, да. Така сме устроени ние българите. Да. Сякаш едното полукълбо отговаря за Русия, другото за Америка. Ти самия, какво възниква в твоето съзнание,
когато чуеш думите американски президент. Кой образ възниква? Знаеш ли, сещам се веднага за Белия дом. Не за самото лице на президента, а за институцията президент. Малките деца дори знаят, че Америка е страна, която е съградена на базата на философия, а не на базата на история. И когато една държава е съградена на базата на философия, тя съдържа в себе си голяма част от знанието на нейните създатели. Излишно е да казваме, че Вашингтон, Съединените американски щати, изобщо проекта САЩ е проект на общества с различна представа за света от тази, да речем, на останалата част. Когато кажеш американски президент, понякога си представяш властелина на света. Лидера на свободния свят. Както обичат... самите те да се наричат. Пропагандните медии да наричат президента на САЩ. Но какво стана? Последният президент на Съединените американски щати не е наричан лидерът на свободния свят. Той е унижаван, с него се подиграват. Голяма част от медиите в света, разбира се, контролирани от определена група, не си дават сметка, че по този начин те се подиграват с институцията президент на Съединените американски щати. Ти говори за господин Тръмп. Говоря за Доналд Тръмп. Добре, а защо, защо в повечето хора, с които съм разговарял или дори у мен, когато се каже американски президент, освен двуглави орел, освен лидера на свободния свят, властелина на света, като че ли възниква образа на Кенеди? Кенеди е най-симпатичният американски президент, защото това е човекът дръзнал да прави реформи. Въпреки, че идва от един много публично неодобряван род и клан, всички знаят кой е бащата на Джон Кенеди, неговата, нека да не речем, леко не... особено легална дейност. Да, особено легална дейност. И си става дума за Джозеф. За Джозеф, Джозеф Кенеди. Да. Но бащата е бил прекалено амбициозен и той постига всичко това, което иска да постигне за своите синове. За жалост, конспиративната теория твърди, че кланът Кенеди попада в сферата на влиянието на едно проклятие. Проклятието на рода Кенеди. Кой и кога е произнесъл това проклятие, не е ясно. Но много от тях са убити наистина. Не много, а почти всички. До един. Да. Но да се върнем на образа на Кенеди. Това е един от хората, които внасят... ми буди симпатията, човек, с усмивката си. Голяма симпатия, да, прав да. Си. Той внася една различност в президентската институция на Съединените американски щати. Дори като начин на говорене. Да, дори и като начин на говорене. Има много значими речи, много значими фрази, които остават в историята. Включително и неговите любовни закачки и истории. Включително и слуховете, които вървят, съпътствайки целия му президентски мандат. Завършил трагично. Кенеди е олицетворение на модерната Америка по това време. Той е обичан, но в същото време дълбоко мразен от неговите врагове. Кои са враговете на Кенеди? Сега ще споделя... кой преследва рода Кенеди? Сега ще споделя няколко конспиративни теории, а нашите зрители могат да изберат от този информационен пакет нещото, което отговаря на техните възгледи. Първия от големите противници, това е ФЕД. Федералния резерв. Втория от големите противници е Централното разузнавателно управление. Да не забравяме Карибската криза и всичко това, което се случва там. Третия противник на Кенеди е самото ФБР. Четвъртия противник на Кенеди е НАСА. Голямата конспиративна теория... НАСА ли? НАСА. Голямата конспиративна теория, че той иска да извади на бял свят всичко това, което се случва няколко години по-рано в така наречената зона 51. Розуел и така. Розуел, да. Информация за извънземните. За извънземните. Това е, не ми се струва вероятно. Да. Ти не взимаш тази теория, но някой може да я вземе в своя арсенал от конспиративни теории за враговете на JFK. И... не на последно място, враговете
на президента в средите на републиканците. Какво иска да покаже Кенеди? Какво иска да направи? Защо той желае да подпише един договор за отказ от печатане на американския долар в Федералния резерв? Много хора си задават този въпрос. Как толкова важно е това? А какво направи американският президент Доналд Тръмп? Дали продължи договора на този Федерален резерв, който изтичаше в началото на януари? Какво направи? Нека нашите зрители проверят. Между другото, който се заял с Федералния резерв, не му се пише добре. Ето за това, голяма част от конспиративните теории сочат натам. Този Федерален резерв не е случайен. Той не е изграден на случайен принцип. Зад него не стоят никак случайни фамилии или, ако бъдем още по-конкретни, фамилия. Да. Затова Кенеди попада... Вие най-вероятно не искате да посетите Съединените американски щати. Ер като Росен. Да, разговора преминава забавно от ти на вие и зрителя вече се обърка как тези двамата си говорят в това студио. Но ако продължим сериозно, Кенеди е недолюбван заради неговата, може би, това е според мен, не искам да влияя на твоите зрители, Кенеди е недолюбван заради неговия интерес към всичко това, което се е случвало в Съединените американски щати и защо то е покрито. Когато имаш такъв интерес и управляваш една държава, която се бори с злото от изток, която иска да бъде световен лидер, която нещо там във Виетнам, Куба, Карибите, си даваш сметка, че имаш повече врагове, отколкото приятели. Това за JFK от мен. Някакси неусетно навлязохме в темата за скритата власт, или по-скоро закритата власт. Дали има тайни господари в света, но за ти как това... Мислиш? Ти как мислиш? А, аз ли? Ще го кажа веднага след рекламите по България On Air.